Мнозинството отхвърли предложението на БСП парите за майчинство за втората година да бъдат 510 лева на месец. Другия въпрос е какъв ще е ефекта върху демографската криза и ще доведе ли едно такова огромно увеличение от 40 лева до удовлетворение след младите семейства решили да отглеждат деца и ще им помогне ли в отглеждането на дете? Ще накара ли българите да раждат повече деца? Планираният проект размер на приходите от осигурителни вноски няма основания да бъде увеличен, тъй като не е предвидена допълнителна промяна в размера на осигурителната вноска и броя на осигурените във фонда лица. От 1 януари 2018 минималните пенсии стават 200 лева, а минималният осигурителен доход 510 лева, колкото ще бъде и най-ниската работна заплата. Максималният месечен размер на осигурителния доход се запазва в размер на 2600 лева. Това предизвика и недоволство сред опозицията. И гласувах против това, защото всички, които гласувахте за, сте в конфликт на интереси. Защото всички, които гласувахте за това да остана 2600 лева, се облагодетелствахте от това гласуване. Защото вие няма да плащате този данък. Затова гласувах против и много ви моля, утре, когато отидете в избирателните си райони, им обяснете защо детските ще останат същите, защо няма да има пари за други пенсии, защо всичките помощи, които трябва да плащат, ги замразявате. Именно заради това, защото вие си пазите вашите доходи. И още промени, минималното обезщетение за безработица става 9 лева на ден, но ще го получават тези, които са внасяли осигуровки поне една година в последните 18 месеца. А социалният министър определи бюджета на държавното обществено осигуряване като оптимален. Убедено твърдя, че този бюджет намира оптималния баланс между, от една страна, повишаване адекватността на основни социално-осигурителни плащания и от друга страна подобряване на финансовата устойчивост, на финансовата стабилност на осигурителната система. Социалният министър Бисер Петков защити и решението на мнозинството за запазване на максималния осигурителен доход.